Днес ще си поговорим за яйца. В Amuse обикновено използваме доста яйца, тъй като имаме доста сладкарски и доста готварски курсове. Обикновено, когато Бояна пазарува, гледа за няколко неща. Първото и най-важно нещо е, когато си взимате яйца от магазина, да отворите опаковката и да ги прегледате дали има спукани, дали има счупени яйца, защото първо това са пари, които бихте изхвърлили, тъй като с счупени яйца не е добре да се готви. Също така, когато имате спукани или счупени яйца, обикновено около тях всичко останало залепва и вадейки от опаковката, останалите също могат да се счупят. Обикновено, когато яйцата дойдат в училището, ги прибираме директно или в хладилника, или в склада на сравнително ниска температура, въпреки че не е задължително да държите яйцата в хладилника. Държим ги винаги така, че дебелата част на яйцето под тумбестата да бъде отдолу, защото въздушният мехур, който обикновено е в тази част, отделя повече въглероден диоксид и през него се отделя повече влага, тъй като чорупката на яйцето е пореста. Понеже чорупката на яйцето е пореста, никога не мием яйцата в момента, в който пристигнат в училището. Обикновено, ако се наложи да си измивате яйцата, най-добрият вариант е да го направите преди готвене, тъй като когато ги измиете, порестата чорупка започва да отделя повече въглероден диоксид и повече влага и яйцата остаряват по-бързо. Когато ползвате яйца, е добре да ги чупите на равна повърхност, особено ако не сте ги измили предварително, тъй като салмонелата живее по повърхността на чорупката, а не вътре в самото яйце. И последно, за днес, тъй като това ще бъде серия видеа, която ще се занимава с яйцата, искам да ви кажа, че въпреки че кокошките ядат фураж, самите яйца не съдържат глутен, така че не дайте да си купувате безглутенови яйца. До скоро! Бонус клип. Аз ви препоръчвам винаги да чупите яйцата на равна повърхност, за да не вкарате чорупка в самото яйце.